За какво са ти пари? Питам те за какво са ти пари. Обикаляш да искаш от хората пари, за какво са ти? Кажи бе! Ама нали искаш пари? Ето искам да ти дам, кажи за какво си. За какво си ти пари бе? Казвай! Кажи за... Влизай, че аз трябва да се качвам, айде! Тогава ще стоя тук. Сега ще извикам полицая. Казвай защо обикаляш хората за пари. Кажи бе, не ми замахвай само бе. Не ми замахвай, кажи за какво събираш пари. Моля? Къде е това у вас? Къде е това у вас, де трябва да стигнеш? Моля? И трябва да такова. Ела при полицая ще му кажа да ти даде пари. Ела бе, ще ти кажа бе. Ела при полицая ще ти даде пари бе. Помагаме винаги на такива закъсали. Казах ти ела бе, не ми обяснява какво да правя бе. Не ми обяснява какво да правя бе. Айде при полицая. Ти забързаме, нали куцаше бе? Дръжте го! Дръжте го, той е измамник! Нали куцаш бе? Куцащия спринтьор! Закъсалия! Тък му полицай е там, катери! Давай! Измет мръсна! Отпадък, измет! Приятели, поредния отпадък, който мами хората в метрото. Ако го видите този човек, това е около 1,80 м, с черно яке, около 40 годишен. Просто те не го пускате, защото досажда адски много на хората. Той буквално ходи при всеки човек. Колко е годишен? Около 40. Около 40. Около 40 с къса коса. Де обикаля предимно? Ами сега аз не знам вие дали може да върнете камерата да го видите. Добре. Значи влиза във влаковете. Аз пътувах, нали, трябва на Сердика да слезна. Тук слезнах инцидентно, защото и той слезна. И опитваше се така да влезне, нали, уж да ме въртне, но не можа. И когато разбра, че няма да се откаже и наистина ще извикам полицая, както накуцваше такъв и беше бавен, буквално удари спринт към онези стълби. Зрящ? Не зрящ, накуцващ. Нормален, накуцващ, прави се. Да, просто изключително гаден и досаждаш и то вътре в вагончето. При всеки човек отива такъв, кличи. Аз честно ви казвам, не ми се занимаваше с този отпадък, но прекалено нагъл. Все пак, малено с Столична дирекция на вътрешния труд, удобно ли е ваш документ за събличане? Да, разбира се, че е удобно. Разбира се. Представите просто. Не, ето заповядайте. Може даже и да се запишете данни, няма проблем. В моя канал доста снимам такива измамници. Да. Между другото да питам информативно, така и така ги снимам доста. Тези известни като жълтите жилетки, мяркали ли сте скоро от тях? Не, тук лично на тази. БФП, нали сещате за кое? Да. Те са мои видеята, там дето се разправим с тях. Надявам се да се махнат от София. Добре. Ще вземем отношение. Този го забележете. Той си личи, че е съмнителен такъв. Ще подам информацията и на Да, окей. Аз трябва да си хващам, да си свърша пътуването. Благодаря ви и лека работа. Да, чао. Това е, приятели, уведомихме полицията и надявам се този да бъде спрян следващия път. Сега ще е много интересно, ако се е върнал пак на Глеца. Представяте ли си? Да го мързи да отиде до друга спирка на метрото и да се е върнал пак тук.